Благословен е нашият Бог сега винаги във всички времена. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Вечни владико Господи, който се створил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха не си го презрял, а си удържил чрез човечеството на Христа, Твоето спасение на света. Сам предвиди небесното царство и това Твое познание. Айде, обвинение за кръвта, я да престъпват в Твоето тайно кръщение. Превърти към живота и светъл айде, който да избавя от тези зависимо на врага, от лошо свето, славно съдено на лошо съдение. И дори от нея и лошо нището, който се заглежда. Сърцето е. Амин. И дори от нея всеки лошо нището, който се заглежда. Сърцето е. Амин. И дори от нея всеки лошо нището, който е скрил и се заглежда. Сърцето е. Няма миличко готово. Защо си купката? Тя и наритори. Вярва, видим Бог, Отец на всичко видимо и невидимо, в Господ, на Божия милост, който роден от Христа преди всички векове, светлина от светлина на Бог от Бог истина на дете, света ще слуша светлата, от жадина човек си заради нашето спасение, следва от небесата, опъти от друга среда, по Дева Мария, и стана човек и бе размът на нас при Понтия Пилат, и Царевич, погреба на кръста, и Бог предписана се за небесата, пак на славата и живи мъртвицата, и на човек, и духа света, Господ, и Корайта, който посред, който сме се поправили, благославен народ, който говори, че това си, и на всяка станетка, Богската Христова, Господи, и поставяме да чакаме спасение на мъртвите, живот бъдете, век амин. На Господа да се помоли, благословен е нашия Бог, сега винаги във веки веков. Душевен мир на Господа да се помоли, Господи, помилуй, за благочестивият и мъченичествена, възрастни народ на Господа да се помоли, за Божите рабиня, а Елината, кръстната Яна на Господа да се помоли, за да се покори по-добре и всеки враг и противник на Господа да се помоли, за да се свети там си вода със силата и действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помоли, за да дойде в тази вода очистел съдействие на свръхестествената кровица на Господа да се помоли, за да бъде памет в обикновение нетление на Господа да се помоли. Велик си, Господи, ти за Твоите дела и нямаме достатъчно думи да успеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чуди са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да успеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чуди са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да успеем Твоите чудеса. Сам човек улюби се, сега той души си за Твоите Твои и се читава и вода. Сам човек улюби се, сега души си за Твоите Твои. За да се съкрушат помага на Господа всички граждани. Няма да се съкрушат помага да видим каква певица ще стане. на Господа да се помоли. Да.
Името на Отца. Амин. Защо трябваше да положи една водичка? Няма ли му? Що ревеш толкова? Няма, няма, злато му, няма. О, баба Славица. Браво, бе, тате! Айде отиваме да видим козлета. Сега ще сменим тия дрежки, ще отидем да намерим козлета. Да? Козлета повече няма.